И нас наближава 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Едно от събитията на този ден ще бъде откриването на изложбата Под езика на графичния дизайнер Дамян Дамянов. Преди време започва на шега да скицира буквите, с които започват думи, използвани често в нашето ежедневие. Въпреки че са чуждици, като хейтър, юзър, гугълвам вместо търся, зумвам вместо увеличавам и така нататък, към думите, които отскоро са в езика ни, добавят такива, които са с непреходно значение, както и думи, които различните хора разбират по различен начин и се получава един своеобразен буквар за възраст. Да, към идеята му се присъединяват още популярни личности и проектът става мащабен. Повече за експеримента ще ни разкажат сега самият Дамян Дамянов и писателят Теодора Димова. Здравейте! Добре дошли! Приятно ли сте при нас? Впечатлени сме от тази ваша книга. Благодаря. Под език. Разбирам, че всичко е почнало сравнително случайно. Да. Аз бих казал, че започнах този проект дори малко между другото. Помня, че тогава рисувах илюстрации за войната на таралежите на братя Мормареви. И просто в една от страниците на тефтера, от който започва всичко общо взето, скицирах две от буквите и думите, т.е. буквите, които изразяваха значението на тези думи, хейтър и камикадзе. Като съответно хейтъра беше едно озъбено х и камикадзето едно избухващ тук. Общо взето в началото беше нещо като азбука на омразата. Така се получи в началото. След това, разбира се, добавих и съвсем други различни думички. И сега вече, когато всичко е завършено и е едно цяло, какво искаш да кажеш с него? С вече готовия буквар. Да, буквара е готов дори вече в книжен вариант. Той започна онлайн, но тази година излезе и офлайн, както беше казал Александър Кръстев от сайта Ащчета. Той ще бъде представен в изложба на 24 май. И тази книжка така побра всичките букви и думи, както и определенията, дадени от 60 българи за тези думи. Това е много любопитно, да, как ги избрахте. Теодора е една от тях. Сред тези хора са писатели, журналисти, художници, музиканти, има политолог, има програмист, има всякакви хора. Не случайно ги подбрах, общо взето спрямо думите, като обаче условието беше, че никой от тях не знае кой от друг участва в проекта. И също така нямаха абсолютно никакви ограничения в дефиницията на думата. Ти имаш ли някакво колебание дали да се включиш? Не, още когато той ми написа по имейла за този проект и на мен ми се падна буквата Ч. А, на тебе ти се падна, не си избираш ти? Не, не съм си избрала. Така с любопитство се включих, но честно казано не предполагах, че ще стане толкова интересно. Дамян ни е направил по случай 24 май един уникален подарък с тази книга. Буквата Ч казваш и каква дума изписа ти с нея? Тоест, чистота. Трябваше да... Чистота. Всеки от нас поканените трябваше максимално кратко да напише нещо, което свързва с тази дума. Какво те свързва с чистотата? То е написано вътре, но сега като разгледах книгата, защото тя излязла току-що, въпросът е, че текста на всички нас избледнява пред експресивността на рисунката. Защото тя е толкова лаконична и толкова изразителна с минимално изразни средства. Някакъв своеобразен минималистичен максимализъм показва той тук. И много, много е привлекателна самата негова идея, така че текста никога не може да навакса тази негова идея. Някакси текста под всяка една от рисунките звучи като многословен на фона на неговата... Не, наистина са гениални, както обичаме да казваме младите. Има няколко определения, които определено не са многословни. Кой даде определението на думата хейтърс, която в крайна сметка започва всичко? На думата хейтър даде определение 5-годишната Яна, която е и моя дъщеря. И то е просто презирач. Тоест имаме нова дума в българския език. Презирач. Беше ме обвинила всъщност, че съм презирач. Хубава е думата презирач. Това е страхотно. Тебе кои определения успяха да те впечатлят? Сега вече като четеш буквара в цяло. Аз имам любимо, това е беженец. Думата Б,
ако може и да се покаже на екрана. Те се въртат в момента. Те се въртат. Шестина. Ето расизъм виждаме в момента. Защото... Ето хейтера и камикадзето, това е началото на всичко. Да. Тя е много интересна при беженеца. Сърцето му остава в родината. На всеки беженец и емигрант. Буквичката е разкъсана. Пред него има едно море, което той трябва да преплува. Толкова е... Тръмп, извиняйте, ще прекъсваме много хитро. Ето е беженец, да? Извинявайте. Да. Трябва да преплува това море, да отиде другата и всъщност целостта на буквата се наранява по този начин. Така както е наранена целостта на един емигрант, на един беженец. Всеки, който емигрира, е с тази наранена цялост. Както е с наранена цялост и буквата С. Тя е един кръг, от който е извадено едно малко парченце. Тоест, ние изпадаме в самота, когато се накърнява тази цялост, в която сме призвани да живеем. Точно. Да. Точно това имах предвид. И всяка една от тези идеограми, той ги нарече, според мен те са шаржове, но не на... Какво е шаржа? Шаржа е, когато се извади от едно човешко лице характерната черта, някаква характерна черта и се преувеличи и се хиперполизира. Само че Дамян взима шаржира състояние и понятие от нашия съвременен живот, за което някак си е необходима много по-голяма абстракция, много по-абстрактно мислене и в същото време много находчивост и така и усмивка. Не ирония, не сарказъм, както е при карикатурата, а точно така... Една добронамерена галевност. Има много чуждици в този буквар, както и в езика ни. Това не ви ли дразни? Теб като български писател. Не ме дразни и не изпадам в паника. Напротив, тази книга, този проект прави проблемите, които са при нас отнатоварващи, а тази книга така се усмихва, така ги приема, галевно и ласково, че ги прави разтоварващи. И човек не се дразни на тези. В конкретния случай, да. Езика не те ли дразни? Да. Принципно ме дразни, но вижте, езика винаги е бил нападан от чуждици. По времето на тоталитарния период чуждиците бяха главно с съветски произход. Сега са с английски. Винаги е бил атакуван, така че няма защо да изпадаме в някаква паника. Ти, Дамяне, какво мислиш, защото ти занимаваш много и с детски книги и въобще там езика се променя в последните години? Да, аз мисля, че няма нищо лошо в това езика да се обогатява. Разбира се, има думи, които нямат еквивалент на български език и затова използваме и чуждиците. Има думи като гугълвам, които казват точно какво правим и точно как търсим нещото. Има думи като юзър, например, които малко е трудно да преведем с потребител. Типично, потребител, да. Така е, но пък има и думи като, чисто нови думи в български език, като Brexit. Която също е в проекта, която просто си е Брекзит на всички езици. За мен всичко това е добре, до толкова, доколкото не заменяме дума като помагам с хелпвам, например. Тогава вече, нали, малко... Се минава границата. Хелпвам малко. Да. Готвим на това, ме? Защото знаем, че има хора, които говорят и по този начин, което е прекалено, да. А добре, смятате ли, че пък децата, защото ето ти имаш малка дъщеричка, тя сега още не е ученичка, нали? Но някак си хората се оплакват, че децата ни не се образоват по начина, по който ни си иска, по отношение на езика ни и изобщо на неговото ползване. Да, има все повече такива оплаквания. Образователната система търпи все повече негативи. Мисля, че е време да спрем да се обвиняваме обаче и да се запитаме какво да правим, защото това, което трябва да направим, то започва от вкъщи, от домашната библиотека, преди децата да попаднат прекрачат двора на училището. Според теб, Тодор, какъв е начинът да се справи малко по-добре с ограмотяването на тези поколения, които растат в момента, защото всички изследвания, които се правят по въпроса, показват, че положението е трагично. Почти половината от децата са функционално неграмотни. Да, те не разбират, когато четат, всъщност не могат да разберат какво точно са прочели. И това, аз съм съвсем съгласна с Дамян, че започва някакси образованието, възпитанието, то е главно в семейството. Не можем да разчитаме на образователната система.
въпреки че в нея работят много стойностни хора, много прекрасни учители, учители, които не могат да и не искат да работят нищо друго. Благодарение на такива хора тази образователна система все още се крепи. Така както в здравеопазването работят лекари, защото това искат да бъдат. И всички отиваме при тези лекари. Като че всякъде така се позмея и в театъра, сега замислям, че отново функционира, защото работят хора, които не могат да работят. Има, е идеал, да, и продължава. Да. Това е страстта на живота, иначе няма как. И то се крепи на тези хора. И като че ли цялата държава се крепи именно на такива отделни хора. А какво мислите за приказките? Ние често сме коментирали, че сега доста се подменят и текстовете. Голяма цензура се налага вече за този мащаб. Нали, негър се сменя с чернокош или прочие и така нататък. Ти защото занимаваш такива много... Често пъти да е необходимо да се спазва някаква политкоректност. Дори наскоро разбрах, че 10 малки негърчета на Агата Кристи вече не се казва така. А на английски е 10 Little Sailors. Така че трябва да се внимава за езика. Разбира се, на това е посветен целият проект, на опазването на езика, на това как трябва да се грижим за него, защото освен като средство на общуване, средство, което ние ще оставим на тези след нас, нещата, които тук правим, пишем и казваме, ще останат след нас, то е средство, на което възпитаваме чрез което възпитаваме следващите поколения. Изобщо нещо, за което трябва да се говори непрестанно, не само на 24-ти. Благодарим ви за това гостуване. Пожелавам за успехи на книгата и на щастливците, които ще се докоснат до нея, защото тя е в лимитирано издание. Ние вече имаме една бройка, без да дразиме никой с парче.